Православен календар. В 24-тия ден на месец октомври честваме паметта на свети мъченик Арета. Свети мъченик Арета е живял във втората половина на 5 и първата половина на 6 век. Бил жител на град Негран в умиритската страна, наричана в Светото писание Сава. В Негран и изобщо в тая страна имало много християни. Общо в страната преобладавали юдействащи евреи. Царят на умиритските евреи, разбит от благочестивия етиопски цар, решил да отмъсти за това на християните в своите владения. С тая цел нападнал града Негран, храбро защитаван от жителите. Като не могъл със сила да го превземе, послужил си с измама, да бъде доброволно пуснат в града. Като влязал в града, той изловил най-първите християни начело с Арета, влиятелен християнин, отличаващ се с дълбоко благочестие. Юдействащият цар поискал от заловените християни да се откажат от вярата си, да похулят разпнатия Иисус, да покажат презрение към Светия кръст и да почнат да юдействат. Всички едногласно заявили, че не могат да се отрекат от вярата, в която са кръстени. Жестокият цар евреин, за да сплаши християните, заповядал да изгорят на клада всички свещеници, дякони, монаси и монахини. Арета с голямата му дружина от 240 души бил предаден на страшни изтезания. След като никакви мъки не разклатили вярата им, по заповед на царя, тия доблестни мъченици били обезглавени. По молитвите на свети мъченик Арета, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Православен календар.